Спокойно можем да назовем кафето легален наркотик. Употребата на напитки, в които се съдържа кофеин, води до намаляване на ефективността на умствените ви способности. Даже и да изпиете една чаша кафе, то вие съкращавате с до 30% снабдяването на кръв към мозъка. Това, между другото, води до различни заболявания. Психически разстройства, влошаване на паметта, влошаване на концентрацията и много друго. Освен това, много силно ме разтърси информацията за акриламид. Акриламида е вещество, което се появява по естествен път при термообработка. А именно тогава, когато се пържи нещо при температура по-висока от 100 градуса. Например, той се образува не само при кафето, когато се пече, но и във всички тестени изделия. Зърнени закуски, пържени картофи. Това вещество е много токсично. То е канцерогенно. Акриламида предизвиква рак, злокачествен тумор. Освен това, поврежда гените, поврежда структурата на ДНК-то. Това е много опасно вещество, което се натрупва във вашия организъм.